виждаме, е достойно за гордост. Имаме повод да се гордеем. Искам да използвам възможността да благодаря на всички, които пригърнаха жълто-черната идея да може поколение ботевисти да сбъднат мечтата си. Използвам възможността да благодаря и на тези, които повярваха, че Пловдив има нужда от това спортно бижу. Благодаря на всички велики играчи, които играха в този клуб и които играят в този клуб, които записаха имената си с златни букви в историята на клуба. Да благодаря на славните ветерани на нашия отбор. Да благодаря на гърната публика, на спортната общественост, на всички вас. Нека си пожелаем да имаме незабравими мигове с любимия отбор. Искам да завърша с думите на големия българин, революционер и поет Христо Ботев. Само този, който е живял, и спал, и страдал с народа си, само той може да му разбере болката и да му помогне. Още един път благодаря на всички, които спътнаха нашата мечта. Бъдете живи и здрави, успехи и честито! Предоставям думата за приветствие на господин Илиан Филипов, собственик на фирма ПИМ, която извърши строителството на стадион Христо Ботев. Поздрави на всички повечани! Това е много голямо богатство за нас всички. Искам да кажа, че съм щастлив, че можах да изпълна една от големите си мечти да построя нашия дом за всички. Имам още една мечта, която се надявам всички заедно да живеем. Нашия любим отбор да бъде в челните места на Ебет Лига. И всички заедно да сме щастливи и да се радваме на шампионската титла. Това за мен трябва да стане с нашия слава. Красота, вяра и борба!